от това, откъде всъщност тръгва идеята за омбудсмана. Разбира се, когато говорим за омбудсман, както виждате и самата дума омбудсман далеч не е българска, въпреки че нашия закон точно по този начин регламентира правомощията на обществения защитник през думата омбудсман. Това е скандинавска дума със скандинавски произход, общо взето първия омбудсман в света, в Швеция се появява, въпреки че аз имах възможност миналата година в Норвегия да бъда, те спорят малко за авторството на думата. Смята се, че първия омбудсман е възникнал в Швеция, обаче думата е норвежка. И тук, нали, аз не мога да се намеся в този лингвистичен спор, но така или иначе нашия закон прие думата омбудсман, така се казва и закона, закон за омбудсмана. Въпреки че понякога, когато с госпожа Манолова ходим на европейски и международни форуми и когато се представим като омбудсман, те ни казват, всъщност вие сте омбудсперсън или омбудсвумън. И сега нашия закон, нали, очевидно няма да звучи добре да напишем омбудсперсън с български букви, с кирилица, нали, представете си как изглежда. Нали, омбудсвумън още по-малко. Така джендър толерантния език изисква включително и това. Въпреки че пък скандинавците спорят, че думата омбудсмен изобщо не е свързан с омбудс плюс мен човек, а е всъщност една скандинавска дума. И не е правилно да се превръща в омбудсмен, омбудсвумен. Тоест има изобщо един много сериозен лингвистичен спор зад наименованието на обществения защитник или на адвоката за човешки права, както още го наричат в други държави. Въпреки това обаче на шведски самата дума, както виждате, означава овластен с права, някой, който представлява чужди права. Историята за тази институция е свързана с идеята на краля в Швеция, още виждате през 1713 година, който решава, че за него е много важно да знае какви са настроенията сред неговите поданици, сред народа и за това назначава едно лице, което да, до което те да могат да се допитват, да подават сигнали и той съответно да предава на краля проблемите, с които гражданите се сблъскват. Между другото, малко по-късно, 1809 година, вече има и парламентарен омбудсман, който всъщност е част от самия парламент, избиран от парламента, но и се занимава с въпроси, които са свързани с приемането на закони. Между другото, в някои от скандинавските държави, като например в Финландия, като например в Норвегия, има и детски омбудсман. Тоест, омбудсмана е парламентарен, но не защото е избран от парламента, защото се намира в парламента и се занимава именно с права на хората, които са свързани с работата на парламента. Има детски омбудсман. В Великобритания, например, има омбудсман, който защитава правата на потребителите. Така че различни форми може да приеме тази наистина много гъвкава институция, въпреки че ако така се заровите, четете по-обстойно, ще видите, че и в дълбока древност е имало фигури, които напомнят на омбудсмана. Виждате, дори в древен Китай е имал един таен императорски инспектор, който всъщност е ходил и е слушал какво говорят хората, от какво са недоволни и е търсил варианти да потуши недоволството сред гражданите, така че да укрепи императорската власт. Той е следял на практика и действията на администрацията, е имал възможност да ги контролира и санкционира. Аналогия някои правят с римския трибун на времето, който също така са смятали, че до някаква степен може да се окаже и в ролята на обществен защитник. Тоест, идеята за защитата на правата на гражданите върви като цяло с възникването на идеите за това, че гражданите имат права и търсенето на възможности техните права да бъдат защитени. Именно за това много често омбудсманът е наричан медиатор, посредник между гражданите и администрацията, гражданите и институциите. И смятам, че екипа, който в момента работи в институцията на омбудсмана, при цялото ми уважение към всички предишни екипи, изпълва с много силно съдържание думата обществен защитник, защото омбудсмана търси проблемите на хората, а не чака те да минат през институциите и да стигнат до него. Разбира се, няма как да не обърна внимание на факта, че има европейски омбудсман. Европейския съюз има свой такъв специален орган, който е създаден преди така,
колко години от 92-та до сега колко години са, функционира. Той е създаден с една от ревизиите към учредителните договори на Европейския съюз, виждате с договора за Маастрихт. В момента член 228 е този, който регламентира правомощията на Европейския омбудсман. Няколко са омбудсманите, които са се сменили в рамките на тези години. Един финландец, първия европейски омбудсман, един грък, който беше между другото много активен, той се занимаваше и с научна работа, пишеше и статии, много интересни, да, идва в България даже няколко пъти. И сега в момента европейски омбудсман е жена, това е една ирландка, казва се Емили О'Райли. Тя е всъщност бивш ирландски омбудсман в собствената си държава. Тя е изключително активна. В нейния мандат се включва натиск върху Европейската комисия за прозрачност. И всъщност една от инициативите, които тя задвижи и промотира още от миналата година, е свързана с прозрачност при лобирането. Знаете, лобирането е свързано с прозрачното вземане на решения. Една много интересна тема и за България. Ако ви е интересно, после можем да говорим. Аз имам такъв бекграунд като човек, който е работил много дълго време в една антикорупционна организация. Това е Transparency International за България. Така че темата за корупцията мен винаги ме вълнува изключително много. Европейският омбудсман, за разлика от българския омбудсман, може да се намесва и тогава, когато правата на гражданите са нарушени от страна на юридически лица или тогава, когато юридически лица имат нарушени права. Ще видите, че в България законът по малко по-различен начин е решил този въпрос. А иначе, омбудсмана на Република България и заместник омбудсмана на Република България се избират от Народното събрание и основният текст, който регламентира техните правомощия, че омбудсмана се застъпва за правата и свободите на гражданите. Основната регламентация на правомощията на омбудсмана и защо фигурата на омбудсмана е в българската конституция. 2005 година беше създадена институцията на омбудсмана и беше прият закона за омбудсмана в България. Това е независим конституционен орган с мандат от 5 години. Поставям акцент върху думата независим, защото всъщност, за да изпълни със съдържание своя мандат, омбудсмана наистина трябва да бъде абсолютно независим от всички институции, абсолютно не свързан с влияние от страна на политически партии, за да не може никой да оказва върху него влияние. Виждате тримата омбудсмани, които България до сега е имала. За съжаление, в края на миналата година загубихме една изключителна личност, това е Гиньо Ганев. Човека парламент, както го наричат, изключително ерудиран, с много фино чувство за хумор, който някак си зададе тона на тази институция. По един, бих казала, доста аристократичен и така фин маниер. Ние все още следваме някои от стъпките, които Гиньо Ганев е направил, създавайки институцията. Наистина чудесен, изключителен българин, бих казала. Следван от господин Константин Пенчев, юрист също, бивш председател на Върховния административен съд, депутат също така и наистина един много така успешен също омбудсман, и госпожа Мая Манолова, която беше избрана през юли 2015 година, нейният мандат започна през октомври 2015, т.е. около година и малко вече институцията на омбудсмана работи. Не знам дали сте чували, много често и казват омбудсмая. Още една индикация за това до каква степен личността всъщност може да направи една институция. Както казват на английски, what makes or what breaks an institution. Ето това е личността, какво прави институцията. Нормативната уредба, много накратко, разбира се, няма как да не започна с международноправната уредба на правата на човека, защото те са в основата на работата на институцията на омбудсмана. Няма как да не започна с 1948 година и Всеобщата декларация за правата на човека. И няма как да не ви напомня един текст, това е член първи от тази Всеобща декларация, който гласи, че всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права.
и достоинство и права, обръщам внимание. И това е всъщност основата на мандата на омбудсмана. Това, между другото, трябва да бъде основата за работа на мандата на всички институции в една държава, за да бъдат те институции в правова държава, основани на правата на човека. Както знаете, rule of law понякога се превежда като правова държава, друг път като върховенство на правото и винаги е свързана с защита на основните права на човека. Конституцията на Република България, както казах, конституционно регламентиран орган на омбудсмана, закона за омбудсмана, който урежда правното положение, организационния статус, дейността, функциите, правомощията на омбудсмана и неговата институция и един правилник за организацията и дейността на омбудсмана, който е отбелязан, защото той също е приет и се приема от Народното събрание. Тоест не е лесно да си промени омбудсмана правилника самостоятелно. Това е една важна основа. Това е структурата на институцията, омбудсман, който се избира от Народното събрание, заместник омбудсман, който също се избира от Народното събрание със собствен избор, специализирана администрация, която работи, а тя работи в зависимост от така, категориите нарушавани най-често права. Имаме един отдел, който се занимава с право на собственост, имаме отдел, който се занимава с права на деца, имаме отдел, който се занимава с права на лишени от свобода и той се казва национален превантивен механизъм. Имаме отдел, който се занимава с социални и икономически права нарушени на гражданите. Имаме отдел, който се занимава с права на хора с увреждания. Тоест, виждате, най-чувствителните зони са така обхванати. И още нещо, което тръгна като самостоятелна и нова инициатива с старта на мандата на госпожа Манолова, това е консултативния конституционен съвет на омбудсмана. Имам честа да познавам отдавна госпожа Михайлова, но там всъщност ние с нея се срещаме, защото тя е член на този консултативен съвет. Между другото, член на този консултативен съвет е и професор Огнян Герджиков, който в момента е премиер на България. Тоест едни от най-изявените, най-добрите юристи, бивши конституционни съдии, някои от тях, други наистина добри и успешни, доказали себе си професионалисти в областта на конституционното право и защита на правата на човека. Всъщност, каква е идеята за съществуването на този консултативен съвет? Омбудсмана го свиква всеки път, когато обмисля внасянето и изобщо сезирането на Конституционния съд с искане за установяване на противоконституционност на закон, с който се нарушават правата и свободите на гражданите. До тук омбудсмана е сезирал 4 пъти Конституционния съд и това е едно от неговите важни правомощия. Между другото, няколко са сезиранията, но едно от най-успешните е свързано с изборния кодекс и с това, че Конституционния съд така призна, че омбудсмана е прав във връзка с въведената санкция заличаване от списъците на гражданите, когато не гласуват. Нали смята се, че това е право на гражданите и не могат да бъдат санкционирани с толкова тежка санкция, каквато е заличаването от списъка. И в този смисъл омбудсмана беше подкрепен от една толкова авторитетна институция, каквато е Конституционния съд. Кой може да сезира омбудсмана според нашия закон? Физически лица, без разлика в гражданство, пол, политическа принадлежност, религиозни убеждения. Всяко физическо лице може да сезира омбудсмана, включително и деца. Представители на юридически лица, но само такива, които са, както виждате, създадени в обществена полза и които имат в своя предмет на дейност защита на правата на човека. Ние получаваме, между другото, много жалби. Ще видите, буквално по 200 жалби на ден получаваме тази година. Представете си колко жалби става въпрос. Една част от тях, да, 200 жалби на ден. Така както си седим, сега в момента, може би 10 човека пишат жалба до омбудсмана, ето точно сега в този час. Става въпрос за много голям брой жалби. Една част от тях са за юридически лица. Омбудсмана и заместник омбудсмана отделят половин ден всяка седмица, за да приемат лично граждани. И в моята приемна, а и госпожа Манолова в нейната, среща са много хора. Някои от тях са представители на юридически лица. Тъй като ви казах, че омбудсмана тества границите на своя мандат, ние много често се опитваме да се застъпим и за права на представители на юридически лица, когато приемем, че те наистина са много тежко нарушение.
А понякога се опитваме да защитим гражданите от частни институции, частни правни институции, каквито са, например, банките или частните съдебни изпълнители. Те също, за съжаление, много тежко нарушават правата на гражданите в някои случаи и се оказва, че гражданите няма къде да потърсят помощ. Те идват при омбудсмана като последна инстанция, последна надежда за това да бъдат спасени нарушените им права. Жалбите могат да се подават по всякакъв начин, могат да бъдат подадени устно в приемната на омбудсмана, която работи всеки ден от 9 до 5.30, непрекъснат поток от граждани, имаме приемна, която се занимава с тях, консултира ги в момента по телефона, по имейл, могат да напишат, да подадат, през сайта на омбудсмана може да се подаде сигнал. По всякакви начини омбудсмана получава информация от гражданите. Нашия закон и административно-процесуалния кодекс, както вероятно знаете, не допуска разглеждането на анонимни сигнали. Въпреки това, когато има достатъчно данни за нарушения, такъвто беше случая с една несъвместимост с един кмет, с която бяхме сезирали, гражданите бяха написали, ние се страхуваме да си напишем имената. Но бяха дали много точна информация за това как един заместник кмет не е излязъл от фирмите, които притежава. И в този случай, въпреки че сигналът беше анонимен, омбудсмана се намеси, проверка беше извършена и бяха наложени санкции за това, че не са до край изпълнени разпоредбите на закона. Безплатно подаването на жалби пред граждани. Понякога нашите колеги, които работят в институцията, се превръщат в адвокати, в безплатни съветници. Идват граждани, които казват, аз имам адвокат, обаче за всеки случай идвам и тук да попитам какво ще ви каже омбудсмана. Така че консултираме граждани по всички въпроси, с които те сезират омбудсмана. Институциите от своя страна са длъжни да обърнат внимание на препоръките, които омбудсмана, исканията за проверки, които омбудсмана извършва, и в 14-дневен срок да ни върнат отговор.